Добро утро! Това е третия ми опит да снимам това видео и ще бъде последен, защото няма да опитвам повече пъти да започна да правя това видео. А в това видео искам да разкажа за една опитност, която имам през това лято и която периодично се повтаря. И затова имам възможността да я наблюдавам и да влизам все по-дълбоко в нея. А имам и достатъчно време и енергия да наблюдавам, което е за мен голям подарък, защото обикновено средата и общуването с много и различни хора по някакъв начин изяжда времето ми за наблюдение и за по-дълбоко влизане в този процес на самонаблюдение. Това, което всъщност е същественото и сентенцията на видеото, което правя в момента е как аз наблюдавам как реалността се променя изцяло и в изключително големи амплитуди в зависимост от моите състояния. Виждам всичките тези неща през годините. Аз съм ги чела, изучавала съм ги, виждала съм парченца от тях, усещала съм парченца от тях за кратко време, но сега го виждам по съвсем друг начин. Какво се случва всъщност? Аз, освен собствените си преживявания и опитността, която трупам през преживявания, нямам други познания и нямам друга възможност да изучавам света. И аз наблюдавам как в мен се върти през различните пространства, в които влизам. Те отключват в мен различни състояния. И след това се прибирам на моя плаж, на моя любим плаж, на който почти цяло лято живея. И виждам как един и същи човек, виждам аз, и един път съм му ядосена, друг път цялото му присъствие ми се вижда абсурдно и някак ми се повтарят нещата. Трети път виждам как всъщност искам да избягам, да си тръгна. Четвърти път се завъртам в някаква тъга и неудовлетвореност, която всъщност тя се върти вътре в мен и понеже търси израз навън, тя иска да излезе. Тоест съществото не иска да стои в това. Тя се проектира навън. Тоест реакцията е към външния човек, към другия човек, към нещо външно и то е ти нещо не правиш както трябва и нещо има в теб, което не е както трябва и заради това аз се чувствам по този начин. Тоест винаги реакцията е насочена навън. И всъщност, това, което наблюдавах аз в това лято, в различни случаи, защото, освен великите блажени моменти, в които аз съм в супер хармония и любов и цялото ми същество се е разтворило и се е свързало и с мястото, и с човека, и с цялата вселена, и с всички вътрешни процеси, които са се хармонизирали с външните. Освен тези невероятни моменти, от които имах много в това лято. Освен това, аз имам и тези дълбоки пропадания,
които се активират от различни фактори. Това, което наблюдавам аз е, че стоейки в това и виждайки тези чувства и емоции и цялото това нещо, което е вътре в мен, това, което аз сега съм правила в живота си, е да се опитам да изляза от него, игнорирайки го, потискайки го, да отида да си поговоря с някой, или т.е. търся някакъв външен източник, за да мога да изляза от това състояние и да вляза в нещо друго. И всъщност това работи до някъде, но в следващия момент аз пак влизам вътре в това. То е неизбежно, защото нещо го активира. И той има нужда да се излекува. Тази част има нужда да се излекува, да бъде видяна. И това, което започнах да правя аз, е да стоя с неудобните чувства, с неприятните чувства, с гнева, с желанието да избягам, с болката, с тъгата, с чувството на безсмислие. Ето аз седя и нямам абсолютно никаква връзка с нищо и с никакъв смисъл. Просто стоя и нямам връзка. И когато аз съм в тези неща, в гнева, в тъгата, в чувството на пълно обезсмислене и безсмислие, във всички тези неща, аз не мога да видя по-голямата картина. Не мога да видя пълната картина и нямам осъзнаване за това, че реалността може да бъде различна от това. Нямам спомен за всички преживявания на по-висока вибрационна чистота. Тоест всички спомени от по-високо енергийно възприемане на реалността са ми се изтрили. Аз съм в много ниска енергия, примерно, и не успявам да видя нещо различно от това, защото нямам спомен за него. И това, което се научих да правя това лято, е да оставам. Да оставам в това, което е, без да бягам от него. С пълно доверие, че това, което е това, което е. Каквото и да се случи, е окей. То просто е това. Нямам. Просто това е. И да дишам в това и да стоя в това. И установих, че по този начин, през това стоене и през това, че оставам в това, аз се свързвам в много голяма дълбочина с различни аспекти от себе си и с чувствата си. И когато аз се свържа с моите чувства и с аспекти от мен, които не са приети, не са удобни, не е готино да стоиш в тях, когато аз си позволя да го направя и нещо в мен се отпуска и всъщност това отпускане и това позволяване веднага сменя целият вътрешен поглед, през който аз възприемам реалността, променя сетивността ми и то е като стоиш и изведнъж с магическа пръчка нещо превключва като реле. И в този момент виждам през връзката навътре започвам да усещам тази дълбока свързаност навътре. И тя е понякога я усещам като свързаност с цялото и с цялото поле и с цялото съществуване. Понякога я усещам като свързаност навътре и пак е много, много, много дълбоко чувство на любов
И тогава аз започвам да виждам другите хора различно. Тоест аз виждам другия човек през любовта. И човека, който допреди малко съм виждала през тъгата си, през гнева си, през през всички онези аспекти, които плачат да бъдат освободени и пуснати. Аз вече същия човек го виждам по съвсем различен начин. Просто го виждам. Защото когато аз съм в това чувство на тъга, на гняв и на обезсмисляне, аз човека не го виждам. Виждам някакво движещо се същество, говорещо и всякакви такива работи, но аз не виждам човека. Когато аз си позволя да мина през този процес, започвам да виждам човека истински. И това, което се случва започна все по-бързо да се случва. Тоест, позволявайки си да стоя в това, релето започна да превключва все по-бързо. Въпреки че бързо и бавно нямат отношение към реалността, т.е. то винаги трябва да е толкова, колкото толкова. Защото да си даваме това време всъщност е много, много важно. Но съм много благодарна, че мога да видя това, защото това ми дава една възможност да си дам сметка, да имам осъзнаване през опитността, че през голяма част от времето моделите, които живеят в мен, състоянията, в които съм в момента или които се отключват и отварят в мен, не ми дават възможност да виждам реално. И всъщност намерих едно малко ключе, което ми позволява да се свържа по-дълбоко с реалността. И съм много благодарна за това. И понеже умът ми, той се чуди от време на време, добре, какво е това всъщност, което се лекува по този начин. И аз видях, че това е чувството на отделеност. Всички тези неща, които имат нужда да бъдат излекувани, те ме вкарват в чувство на отделеност от цялото. И това, което се лекува, е чувството за това, че принадлежиш към живота, към всичко, което е, към цялата Вселена. И съответно ти виждаш слънцето, плажа, камъните, всички хора, с които някога си общуваш или ще общуваш, като едно. Просто така ги виждаш и така ги усещаш и чувството е много дълбоко. И това е, което исках да споделя. Усещам, че в това видео да говоря тази сутрин имам леко притеснение в говоренето. Явно отдавна не съм говорила пред тази красива камера и се е появило това леко притеснение, но въпреки това бих искала да споделя това видео с света. Моя малък прозорец към света Фейсбук. И благодаря. И сега и на мен ми е време да се разтегна. Не пред камера обаче.